Добър ден! Казвам се Андрей Галев, епидемиолог, работя в областта на ваксините и днешната презентация ще бъде свързана с инфекциозни заболявания, профилактика от тях, ваксини по време на бременност. Целта на презентацията е да представи основните превентивни мерки по отношение на инфекциозните заболявания преди, по време и след бременността. Повечето инфекциозни заболявания не повлияват пряко зародиша, като инфекциозното заболяване при майката не означава, че зародишът задължително ще бъде засегнат. Обикновено зародишът е изложен на повишен риск от заразяване от определени заболявания през определен стадий от бременността, като например първи триместър при рубеола и раждане при херпес. От значение при бременната е състоянието на имунен дефицит по време на бременността. Организмът не реагира към плода, както би реагирал към всяко друго чуждо тяло. Това е причината бременността да се състои. Инфекцията при майката обикновено се проявява с незначителни симптоми или е безсимптомна и състоянието става недиагностицирано. Източник на инфекцията спрямо бременната жена най-често са малките деца. Трансмисията на заразата от майката към плода се осъществява обикновено и основно по кръвен път. Трансмисия от съседни тъкани е рядко срещана. Идеята е, че майката трябва да получи информация за тези инфекции преди започване на бременността и тогава е най-доброто време за превентивни мерки. Какви инфекциозни заболявания имат отношение към бременността? Най-грубо, инфекциозните заболявания могат да бъдат формирани в три групи и то в зависимост от времето, когато са от значение и действат по време на бременната и плода. Това са конгенитални инфекции, перинатални инфекции и постнатални инфекции. По време на бременността, конгенитални инфекции, те обикновено имат проявление с забавено развитие на плода, намалено тегло при раждане, вродени малформации. От инфекциозните причинители, на първо място това е рубеолата, следвам цитомегаловирусната инфекция, хив инфекцията, токсоплазмозата, причинителя на сифилиса трепонема палидум, паровирус B19 и от херпесната група херпес симплекс и варицела зостер вирусит. От перинаталните инфекции, т.е. по време на раждането, на първо място това е причинителя на трипера, най-серия гонорея, хламидия трахоматис, херпес симплекс вирус, стрептококи от група B и шерихия коли и листерия моноцитогенез. Какви са проявите? Менингити, септицемия, пневмония, преждевременно раждане. От постнаталните инфекции, пак най-серия гонорея с причинител течение от очите или така наречената бленорагия, хламидия трахоматис с причинение на пневмонии, чрез млякото могат да бъдат предадени хив, цитомегаловирусна инфекция, херпесните инфекции също. От остатък от пътната връв, от пъпа, означени са стафилококовите инфекции с причинител стафилококоса уреус, стафилококоса уреус и вродената заболяване от тетанус. Пренасенето от човек на човек, това са стрептококи от група B, листерия моноцитогенез и ешерихия коли. Накратко ще се справим върху някои от инфекциозните заболявания, които имат отношение с тяхната клиника и какво причиняват при бременната, а след това и с предпазните мерки. На първо място рубеолата с инкубационен период от около 2 до 3 седмици, предава се главно по въздушно-капков път, засягане на горните дихателни пътища, лимфни възли, кръвни възли. Тератогенността е 80%, когато е до 12-та седмица от бременността, 54% през 13-14 седмица и 25% към края на третия триместър. Клиничните прояви, това са температура, сърбящ обрив, уморяемост, увеличени лимфни възли, болки по ставите, болки по мускулите. Какъв е риск от тератогенност през бременността? Рискът от развитие на конгенитална рубеола е най-висок, както стана дума, през първия триместър, след което намалява, за да се увеличи отново след 31-та седмица. Инфекцията, придобита обаче през първите 11 седмици, води в голям процент до малформации. Докато при инфекция след 16-та седмица има вродена рубеола, но малформации на плода липсват.
Каква е частотата на клиничните прояви на континенталната рубела? На първо място глухота до 70-75%, очни проблеми до 30%, засягане на централната нервна система около 25%, в около 10% засягане на сърцето. Важно да се отбележи, че по изчисление на американските колеги, само 25% от децата с конгенитална рубела посещават училище. Грижата за едно дете с конгенитална рубела струва на държавата около 300 000 долара. Каква е превенцията от рубела? С въвеждането на ваксината се достигна до 99% спад в заболеваемостта от рубела. Стандартните превентивни мерки, ограничаване на контактите на практика са неефективни. По отношение на цитомегаловирусната инфекция, която е също изключително важна за бременната, е важно да се знае, че човекът е единственият източник на зараза. Вирусът може да остане латентен в клетките, а клиничната картина на цитомегаловирусната инфекция е често безсимптомна, от леко протичащо заболяване с треска, възпалено гърло, лимфадена мегалия. Рискът за развитие на вродена цитомегаловирусна инфекция е най-често, както казвам лекарите, инутро, т.е. по време на бременност. При раждане и при кърмене рискът е минимален. По отношение на риска за развитие на вродена цитомегаловирусна инфекция, изключително важно се знае, че този риск е свързан с повторяемостта на инфекцията и стадия на бременността. Най-висок риск представлява първичната инфекция на майката през първата половина от бременността. Повторна инфекция на майката представлява много по-малък риск от плода, а заразяването на майката по време на кърмене представлява нищожен риск на практика за бебето. По отношение на риск от първична инфекция на майката, е добре да споменем, че при около 1 до 4% от бременните се наблюдава сероконверсия. Това означава, че те са имали контакт и досег с цитомегаловирусна инфекция. В този 1 до 4%, което означава на около средно 2-3 майки, които имат сероконверсия, при половината от тях и техните зародиши ще бъдат инфектирани, въпреки че те са имали контакт и сероконверсия само половината. И до 5 до 15% от тези зародиши ще покажат симптоми на вродена цитомегаловирусна инфекция. А само 20% от тях ще загинат и 80% ще препоредуват от цитомегаловирусната инфекция. Каква е клиниката на цитомегаловирусната инфекция, на вродената цитомегаловирусна инфекция? Това е увеличен черен дроб и слезка при новороденото, хепатоспленомегалия, интракраниални калцификати, жълтеница, забавен растеж, хориоретинит, засягане на очите, загуба на слуха. При повторна инфекция на майката само 5 до 10% от зародишите се инфектират с цитомегаловирусна инфекция. Като си бебетата не са симптоматични при раждане, а късните прояви включват дефекти в зрението и слуха и забавено развитие на детето. По отношение на цитомегаловирусната инфекция, ваксини не са създадени. Противовирусните средства не предотвратяват засягането на плода, а антителата срещу цитомегаловирусната инфекция могат да бъдат ефективни и може би в бъдеще ще бъдат разработени някои терапевтични мерки в това отношение. Ключ за предотвратяване на заразяване са уникалните предпазни мерки от инфекциозни заболявания. Паровирус B19 или еритема инфекциозум. Човекът е единственият източник на това заболяване. За заболяването също се предава по въздушно-капков път, като инкубационния период е от 4 до 20 дни. Клиничната картина при възрастни, обрив по лицето и тялото, предшестван от треска, отпадност и преходна апластична криза. В първата до 12 седмица има риск от конгенитална инфекция, която намалява от 13 до 20 седмица и след 20 седмица вече е много малък риск от конгенитална инфекция. Засягането на плода при по-малко от 5% от заразените настъпва спонтанен аборт. Ако новороденото преживее хидрупса, дългосрочната прогноза е обикновено добра. По отношение на профилактиката няма ваксини или начин за предпазване, тъй като източникът е заразен преди появата на обрива. Това има изключително голямо значение, защото обрива е много подобен на дребната шарка, морбили. И ако едно дете, което посещава детска градина, вече е с обрив и се докаже, че е парвовироза, а не морбили, то може да посещава детска градина, за разлика от детето с морбили.
как може да бъде направена справка за каква е напрегнатостта на имунитета спрямо паровироза, след като си следват IgM и IgA антитела срещу паровирус B19, което се прави в вирусологична лаборатория. Ако, например, IgM и IgG-то са отрицателни, това означава, че жената е неимунна срещу паровирус B19 и може да се разболее. Ако IgM е отрицателен и IgG е положителен, това означава, че тя е имунна и няма да се разболее и няма никаква опасност за плода и при контакт с такива деца в бъдеще, когато е бременна. Острата инфекция, IgM е положителна, IgG е отрицателен и по-остра инфекция, IgM и IgG са положителни. Заболяването от токсоплазмоза е сериозно заболяване за бременната, като основна заплаха е първичната токсоплазмоза. Най-високият риск от развитие на плода и засягането му през първата половина на бременността. 40% от зародишите се инфектират, когато първичната инфекция се развива до 20-та седмица от бременността. Симптоматиката на вродената токсоплазмоза е хидроцефалия, хепатоспленомегалия, хориоритенит, засягане на централната нервна система с припадици и умствена изостаналост. Какво би могло да бъде отношението по отношение на токсоплазмоза преди заразяване и забременяване, по-точно, преди забременяване, ако се направи изследване за токсоплазмоза, ако една жена е серонегативна по отношение на имуноглобулин G за токсоплазмоза, изследване за токсоплазмоза на 3 месеца и промоция по отношение на токсоплазмозата. Когато са серопозитивни за имуноглобулин G, изследване за IgM и IgA при положителен резултат, лечение с серологичен контрол. За пременяване след 6 до 12 седмици. Тук трябва да отбележаме, че няма никаква опасност за плода и за бъдеще. Ако се направят изследвания при бремени, първо изследване, второ изследване, 2 седмици по-късно. При отрицателен резултат, серологичен контрол на 3 месеца и промоция по отношение на токсоплазмоза, заразяване на токсоплазмоза, при положителен резултат, изследване за IgM и IgA. При положителен IgG и IgM, лечение с ровамицин през първи и втори триместър и серологичен контрол до раждането. При положителен IgM и IgA, лечение с дараприм или бисептол през трети триместър. Важно да се знае от колегите, че до 6-я месец плода се откриват само IgG антитела от майката. Диагноза на прясна инфекция се извършва само с PCR за токсоплазма конти от амниотична течност. Каква е превенцията и поведението при токсоплазмоза, за да не се достигне до заразяване? На първо място, добра термична обработка на храната. Месото не трябва да е розово, а сосът да е прозрачен. Обелване или внимателно измиване на плодове и зеленчуци. Ако кухненската посуда и инвентар влизали в контакт с сурово месо, те трябва да се измият много внимателно с гореща сапунена вода. Носене на ръкавици при работа в градината или при контакт с почва или пясък. Измиване на ръцете след всеки контакт с почва, пясък, сурово месо или грас с котка. Котските туалетни да не се сменят лично, ако се налага носене на ръкавици или измиване на ръцете след това. Ръкавиците наистина са много важни. Домашната котка да не се пуска навън, да се избягва играта и с улични котки. И домашната котка да не се храни с сурово или недообработено месо. Надяваме се, че в една такава схема нашата котка ще бъде предпазена от токсоплазмоза, а за бъдеще семейството и по-важно бременната. Дребна шарка, морбили, инкубационния период от 7 до 11 дни, клиничната картина, конъюнктивит, ринит, кашлица, фебрилитет и обриви. Тератогенност няма. Ефекта върху зародиша, повишена частота на абортите, преждевременно раждане, бебета с ниско тегло. Въпреки че няма отношение пряко върху плода с някакви малформации, морбилито с високата температура води точно до това, до повишена частота на аборт и преждевременно раждане. Варицела е едно заболяване, което има тератогенност. Засягане на плода до 20-та седмица вроден варицелен синдром. Малък процент, 1-2% от новородените. Кожни промени, засягане на очите, хориоритенит, катаракта, атрофия на зрителния нерв, недоразвити крайници, неврологични увреждания, микроцефалия, корова атрофия, умствено изоставане. След 20-та седмица има опасност за майката, а имунната система толерира чуждото тяло, плода в случая,
което я прави много по-язвима на инфекциозните агенти. Заболяванията протичат по-тежка и с честота, с по-тежко протичане и с много повече осложнения. Засягането на плода около раждането. Една до 4 седмици преди раждане, 50% от децата се инфектират и при 25% от тях се развива варицела. Една седмица преди и след раждането протича много тежко при новородените и осложненията са доста чести. На практика, варицелата до половин година, както и при много възрастните, в двете различни възрастови групи, може да бъде и е тежко заболяване и може да предизвика смърт. За бебетата, които са били инфектирани в майката по време на бременността, в последните седмици, по-късно, ако се инфектират наново, имат контакт с болни в варицела или варицела зостер вируса, херпес зостер, на практика ще развият директно херпес зостер. По отношение на хепатит тип Б, инкубационният период от 6 седмици до 6 месеца, клиничната картина, грипоподобни симптоми, жълтеница, тератогенност ниска, но има. Какво е засягането на плода? Повечето новородени и около 50% от децата, инфектирани с хепатит Б, развиват хроничен хепатит. Хроничната инфекция на черния дроб увеличава риск от развитие на осложнения, цироза и рак на черния дроб. Лицата с хроничен хепатит Б могат да разпространяват болестта. Всички новородени трябва да бъдат вакцинирани против хепатит Б, съгласно националния имунизационен календар. Това се прави първия ден след раждането. Лицата, работещи при висок риск от развитие с хепатит Б и тези, чието партньори имат хепатит Б, следва да се вакцинират. Новородени, чието майки имат в момента остра хепатит Б инфекция или са имали такава, би следвало да получат хепатит Б имуноглобулини и да бъдат вакцинирани в рамките на 12 часа след раждането. Какви са мерките по отношение на бременните? Избягване на сексуален контакт с лица с остра или хронична хепатит Б инфекция, използване на презервативи, практикуване на безопасен секс, да не се разменят предмети за обща употреба, четки за зъби, да не се обменят игли или други пособи за вземане на наркотици. Петната от кръв да се забърса с разтвори, съдържащи белина. Тук е мястото, на което искам да кажа, че в началото на моята практика в областта на инфекциозните заболявания, тогава, когато бях в инфекциозна болница преди повече от 20 години, в детските отделения, бебетата бяха главно с хепатит Б инфекция, много голяма част от която на практика завършваше летално. По-късно с хронични хепатити и цирози при бебета и деца от 1-5 години. В момента това вече го няма в нашите инфекциозни отделения, да дължи се на ваксината, която е въведена вече повече от 20 години. По отношение на спина, ХИВ инфекцията. Рискът от трансмисия на ХИВ от майката на детето е около 26%, ако не се вземат превентивни мерки. Заразяването се осъществява по време на раждането. И каква е профилактиката? По време на бременността ХИВ положителните майки се подлагат на лечение с ретровир по схема от началото на 14-та седмица. По време на раждането на майката се дава еднократна доза ретровир интравенозно, а новороденото се лекува с ретровир за 6 седмици след раждането. Могат да се използват и други режими на профилактика, в зависимост от профила на резистентност на майката по отношение на вирусни и товар. Трябва да знаем, че някои препарати, които се използват за терапия на ХИВ инфекцията, не бива да се прилагат при бременни, като например препарата Сустива, защото той самия може пък да доведе до малформация. Като цяло може да обобщиме кои са инфекционните заболявания, имащи отношение върху зародиша. Това са рубеола, цитомегаловирусна инфекция, варицела зостър, херпес симплекс вируса, хепатит Б, ХИВ инфекцията, парвовирус B19 и от паразитните заболявания, причинители на токсоплазмозата, токсоплазма гонки. В различен обем, в различен обхват, тези заболявания засягат плода в различни части на бременността. Клиничните прояви на вродените инфекциозни заболявания в един обобщен вид, причинители на рубеолата, сърдечни дефекти, загуба на слуха и катаракта. Токсоплазмозата, хидроцефалия, дифузна интракраниални калцификати, хориоретинит. Цитомегаловирусната инфекция, микроцефалия, перивентрикулярни калцификации. Херпес симплекс инфекцията, визикуларни лези, кератоконъюнктивит по кожата и също лези. Варицела зостер, аномалия на крайниците, цикатрициални лези и паровирус B19, дифузна едема. Част от профилактичните мерки при бременните, това са вакцинациите. Вакцинацията е едно от най-големите постижения на медицината.
Както всички биопродукти, при въвеждане на ваксината в организма възникват взаимодействия, които не винаги могат да бъдат абсолютно отчетени. Бременността се съпровожда от промени в майчения организъм, които поставят въпроса безопасно ли е да се поставят ваксини на бременните и кога би могло да се направи. Във връзка с това може да се използва най-добро следната схема. Ваксини преди, по време на бременността и след бременността. Преди бременността и след бременността. Кои са тези ваксини, които жената, която е бременна, която иска да бъде бременна или която вече е била бременна, трябва да обърне внимание. Това е грипа, веднъж годишно се слага. Човешкият папиломен вирус, нали, до 26 години в нашата страна най-често, преди и след бременност, вирус, вакцинацията срещу рубеола, морбили и заушка, преди и след забременяване, дифтерия, тетанус, коклюш, преди и след забременяване, варицела, в страните, в които се прави, в нашата страна тази вакцина не се прави против варицела, хепатит А, хепатит Б, менингококовата вакцина и пневмококовата. По време на бременност, кои са ваксините, които могат да бъдат поставени безопасно? Това са две ваксини. За грип веднъж годишно и ваксината против тетанус, дифтерия и коклюш. По време на бременността Центърът Disease Control, Центърът по контрол на заболяемостта в Атланта, препоръчва две ваксини. Срещу грип, ако не е направена преди забременяването, и тетанус, дифтерия и коклюш по време на всяка бременност в 27-та, 36-та седмица. На практика това е 8-9 месец от бременността. Каква е причината за това? Коклюшът е много опасен за бебето в първите 2 месеца след раждането, защото вакцинацията за бебето започва от след втория месец. Тоест, първите 2 месеца то още не е вакцинирано. От тази гледна точка е добре майката да има напрегнат имунитет, за да предаде антитела при кърменето. Това има изключително важно значение и по отношение на семейството. Бащата и другите членове на семейството да бъдат вакцинирани и ревакцинирани против коклюш. Веднага след раждането, ако е пропусната имунизация на родилката срещу коклюш, се препоръчва такава имунизация. Ваксини, вероятност от заразяване по време на бременност. Трябва да има една идея кое трябва да се направи и кое не трябва да се направи. Антракс, японски енцефалит, полиомиелит, бяс, вариола, жълта треска. При реален риск от заболяване на бременната жена, имунизацията не е противопоказана. След една такава равносметка, тези ваксини биха могли да се сложат на бременната. Логично е, ако една бременна жена е охапана от куче, и особено ако се докаже, че това куче е бясно, че трябва да й бъде направена ваксина против бяс. Същото важи за японски енцефалит, контакт с отиване в такава област, полиомиелит, вариола, жълта треска. Децата на бременни жени могат да бъдат имунизирани с жива, морбилна, рубеолна, паротитна, полиомиелитна ваксина, казвам децата, а не бременната. При първите три, т.е. жива, морбилна, рубеолна, паротитна, не съществува риск от предаване на заболяването спрямо бременната. А при полиомиелитната пък няма риск за плода. Кои ваксини са абсолютно пък противопоказани по време на бременност? Това е БЦЖ, менингококовата ваксина, ваксината срещу морбили, рубеола и заушка, живата противогрипна ваксина, тифната ваксина и варицела. Това са ваксини абсолютно противопоказани по време на бременност. Като заключение бих искал да спомена, че вакцинацията е обект на яростни нападки по отношение на безопасността на ваксините и техните съставки. Голяма част от страховете по отношение на ваксините, това са страх от стерилитет и аутизъм. Аз работя в научно-приложния център в военно-епидемиология и хигиена към Военно-медицинска академия и в периода от 2009 до 2012 година имунизирахме 563 жени срещу човешкия папиломен вирус. Искам да отбележа, че от тях 42, т.е. около 13,4%, прекъснаха вакцинацията поради забременяване. 18 след първа и 24 след втората игла. По принцип се правят 3 ваксини. Което само по себе си показва, че тези ваксини най-малко предизвикват стерилитет. Нашите изследвания
показаха една добра поносимост, безопасност и, и най-малкото стерилитет. Бременността е временно очакване и радост на бременната и семейството. Предприемането на необходимите предпазни мерки от страна на бременната и познаването на тези мероприятия от страна на лекуващия лекар позволяват радостта и щастието да останат непомърчени от случайна експозиция на заплашващи живота и здравето на неродяното и дете и на инфекциозния агент. Много важна е информацията. Важно е една жена, която иска да забремене, какви изследвания да си направи. Често се е случвало бременна в втори, в третия месец да казва, има контакт с, например, с варицела. Какво да прави? В една такава ситуация, това, което сме правили, правиме изследване на жената и виждаме дали тя е имунна спрямо варицела. Ако тя е имунна, тя няма никакъв проблем, тя няма да се разболее от варицела и съответно нейното неродено дете. По отношение на другите заболявания би могло да се процедира по същия начин. Още по-разумно би било, ако една бременна си направи тези изследвания преди да забремене. По този начин тя ще знае какво е нейното състояние, какви антитела, срещу какви инфекциозни заболявания има и срещу какво евентуално да се вакцинира. По време на бременността, пак повтарям, две ваксини – грип и тетанус, дифтерия и коклюш. Когато говорим за грип и сега в момента на прага на грипна епидемия, включително и в София, искам само да отбележа, че по време на последната пандемия най-голяма смъртност от грип имаше при бременните. В някъде около 13% те имат по-голяма опасност от смърт, отколкото всички останали. Така че тези две ваксини трябва да се имат предвид при бременните. И в крайна сметка това е нещо, което се обсъжда между бременната, гинеколога и нейния личен лекар. В студиото са постъпили въпроси, всъщност един от въпросите е: доктор Галев, какво оправдава риска, а такъв неименно има, от една вакцинация по време на бременност? Мисля, че в презентацията, която изнесох, това в доста голям обем беше казано, но какво оправдава риска? Оправдава риска, че на първо място, говорейки, пак връщам се при бременните, кои са двете ваксини, грип, тетанус, дифтерия и коклюш, втората, която е комбинираната или само за коклюш, на първо място грип. Това, че една бременност, опасността от усложнения, тежки реакции, включително и смърт, е почти 13 пъти по-голяма, отколкото от останалата популация. А по отношение на коклюша, едно заболяване, което в Западна Европа вече му обръщат сериозно внимание, че голяма част от бебета до 2 месеца са отнесени от коклюш, оправдава това, че една бременна, ако е вакцинирана срещу коклюш, бебето й със сигурност няма да бъде да се разболее в първите 2 месеца от коклюш и няма да има такъв проблем. Това е. Благодаря за вниманието и до нови срещи!